майката Видяна. Настанихме горойчето. Искрено се надяваме утре да дойде и останалата част. Но... Чужди свои пчели има нужда. Нужда винаги. Ето. Още 8 лева. Още 8 лева до година. Живот е здраве, сега само трябва да го обявя. Да. Трябва да го обявим на време. Малко е гладно, но за стандартите на бат Данчо е горе-долу добре. Фанаха се на празни рамки. Да. Ей го платнището и то е точно само за капани. Помежду другото бат Данчо продава и платнища за капани, ефтино ги дава. Да. Само че не сме сметнали още цената в евро и за сега няма да я казваме, за да не ни подгонят службите. Данчо тако сплат. Данчов плат, да. Данчов плат само за роеве. Момчета... Късмет. Видяхте днес с Кирчо, много неща ще ви покаже, много и неща, божи неща. Господ ни прати рой. Цяла година един рой няма. Кирчо да иде на гости, може би те пчелици върят с него. Да, аз ги карам от морето. Да, сега ги пуснал тук да ручно да ме заребя. И така. Да ме викате на вашите пчелини и там да ви се роят. Да ви се роят. Да ви се роят наистина. Хубаво е да ви се роят пчелите. Момчета, преди всичко, останете с добрия тон, останете си с здраве. Малко по-позитивно на нещата. И живи и здрави. Хайде. До скоро.